Черешите се почистват от костилките и се готвят около 10 минути заедно с захарта и виното. Дърпат се от котлона и се добавя лимоновия сок. Черешите се изваждат, а сиропът се оставя да се редуцира на умерен огън. Шоколада се разтопява на водна баня и се оставя да се охлади. Жълтъците се отделят от белтъците и се разбиват с ванилвата, захар и сметаната. Прибавят се 2 ступени лъжици от сиропа и отново се разбива. Добавя се шоколада и сместа се готви за кратко на водна баня. Сипват се черешите, разбърква се и се оставя да се охлади. Белтъците се разбиват и към тях при постоянно разбиване се налива сиропа, загрят на около 110 градуса. Белтъците се добавят към сместа с жълтъците на няколко пъти, като внимателно се разбърква. Сместа се разпределя в чаши и се прибира в хладилник за поне 4 часа. Муса се гарнира със сметаната, разбита с ванилвата захар и почистените от костилките пресни череши.